И ще се състои, нали? Ще се състои, да, ще се обаче замисля всички проекти. Може би ще има няколко пак няма са работни. А проблемът е, че те са поставят наред с декември месец. Това казвам, сега някакво, че целият бюджет е, че приятните проекти са надхвърли обменни опити и идеята да постигнат бяхте надхвърлени приема за хора, приемате на 6 юли, защото вече това защо не беше затворен по-рано. Аз защото не си директор министър на земеделието. Малце защо беше оставен с тук. Да не се отваря, да се отваря както мярката, всички подадени заявления са обработени с ключови договори, хвърлени. Дадени инсталациите на редности. Ами те си подаваха заявлението, когато ги искат, а после се сравняваха след който излизат ни 3 месеца. Тоест всичките проблеми са дошли от това, че не е лимитирано срокове, които да се... И те не са съвпадали с приема по сравнение. Не, защото не може да ви мислиш на работа да сравняваш след това, все по-да за 3 месеца. Калина Илиева ли? Ами извикахме Преслав. Калина ще бъде на кръглата маса. Моля? Ами, Миро, бъди се на... Сега пиараш. Калина Илиева ще присъства в момента на среща с земеделски производители, така че ще може да я видите на кръглата маса. Бих искала да отговоря по проблема, който е възникнал при заявяването на енергийните култури. Бях запозната днес от ваши колеги и ще помоля експерта, който отговаря за... Няма механизъм, който да спести санкциите за бъдещ период, тъй като по този начин ще влезем в противоречие с разпоредбите на европейските регламенти. Аз съм разпоредила проверка на актуалното състояние в разплащателната агенция и особено по програмата за развитие на селските райони. Възложено е на колегите в чисто оперативен порядък да изготвят конкретни забавяния с конкретни отговорни лица по тях и срокове. Този анализ ще го получим до края на седмицата и оттам нататък ще може да... И оттам нататък ще може да... След като се оптимизират тези два проблема, ще може да бъде